ти не виждаш ли, че краят наближи? Защо си търсиш ти причини за грехове? Гледаш ближния, казваш грешен е, ще правя това, което прави той. Но не осъзнаваш ти, че пред царя и двамата ще застанете. Спри се ти, компромис не прави, с греховете си нечисти не стои. Дей да търсиш ти утеха в този свят, утехата е само в Христа. Спри се ти, компромис не прави, с греховете си нечисти не стой. Не дей да търсиш ти утеха в този свят, утехата е само в Христа. Когато влезнеш ти в храма на Христа, не се оглежда и не търси грехът в ближния. Сме коленичи, милости търси, че всички грешни сме и прошка търсиме. Не се въздигай много ти, че Бог на горделивите се противи. Спри се ти, компромис не прави, с греховете си нечисти не стои. Не дей да търсиш ти утеха в този свят, утехата е само в Христа. Спри се ти, компромис не прави, с греховете си нечисти не стои. Не дей да търсиш ти утеха в този свят, утехата е само в Христа. Спри се ти, компромис не прави, с греховете си нечисти не стои. Не дей да търсиш ти утеха в този свят, утехата е само в Христа.